Знаете ли какво прави Мариан Вълев, когато навън падне мрак? Събира цял отбор от звезди и приятели и после 3 дни яли, пили и се веселили. Не, той просто ходи на театър. Мисията ни с преследването на Мариан Вълев продължава втори ден. Датата е 10 ноември, денят неделя. Мястото – Театър София. Кукът е локализиран в района на театъра, в който ще изиграе предпремиерно представлението VIP. Моноспектакъл, който отбелязва неговото триумфално завръщане на театралната сцена. Часът е малко след 21:30, когато екипът на поверително успява да намери точното местонахождение и на автомобила на търсения обект. Актьорът е паркирал своя спортен звяр в непосредствена близост до служебния вход на театъра. Трябва да отбележим, че трудно можем да си представим по-подходяща кола за куката. Бърза и яростна на пътя, макар и с варненски номер. Буквално минути след края на представлението, куката се изстрелва от театъра. Актьорът е натоварил в колата си своите колежки с идеята да ги откара от дома. В този момент обаче, без видима причина, Мариан рязко отваря вратата и излиза от колата. Към него се приближава жена и поздравява актьора с прегръдка. Екипът ни разпознава в нейно лице актрисата Лилия Маравиля. Тя е колежка и приятелка на Мариан. След като разменя няколко думи с дамите в автомобила, Лилия се обръща към Вълев и между двамата започва разговор на висок тон. Ако не познавахме горещия темперамент на хората от актьорската гилдия, щяхме да заключим, че сме свидетели на скандал, породен от ревност. Но сега сме по-склонни да заложим на това, че Маравиля дава, макар и доста разгорещено, съвети на своя колега за актьорската му работа. Изглежда критиките на Лилия са важни за куката, защото той внимателно попива всяка дума и не прекъсва актрисата, въпреки емоционалните й обяснения. И в това няма нищо странно, тъй като тази е вечерта на голямо събитие за всеки актьор – театрална премиера. Монологът на Маравиля приключва, прегръдка за довиждане, бариерата се вдига и тозарската кола на куката потегля. И ние след нея. Ето това е кола достойна за звезда. Черна, лъскава, скъпа или поне така изглежда. А както след секунди ще разберем и доста бърза. Мариан рязко настъпва гъста, прави пътно нарушение, а именно несъобразена скорост и на нас не ни остава нищо друго, освен да му пожелаем попътен вятър. Екипът на поверително заема позиции пред кооперацията, в която живее Мариан Вълев, с надеждата да се върне от дома, за да си почине от бляскавата премиера, а и за да снимаме с кого ще се прибере. Все пак ни звучи доста съмнително един от най-желаните мъже у нас да се прибира сам късно вечер. Уви, куката не се прибра буквално до сутринта. Папарашката ни Одисея продължава и в понеделник, 11 ноември. Екипът ни е ситуиран отново в района на Театър София. Часът е 6:40, вечерта на премиерата, и ние сме вече на централния вход на театъра, откъдето ще влезе публиката, дошла да види премиерното представление на Мариан Вълев. Сред най-нетърпеливите са бизнесменът Йордан Динев, придружаван от охранител, режисьорът и продуцент Димитър Митовски и неговата половинка. Скоро към тях се присъединява и неговия приятел и съдружник Росен Цънков. Важно е да отбележим, че двамата са продуценти на сериала, в който Мариан Вълев се превъплащава в ролята на куката и едни от меценатите в бранша. Много скоро пред входа на театъра е пълно със знаменитости, сред които разпознаваме модела и актриса Диляна Попова, водещата Яна Грудева, прохождащата звезда Юлиан Костов. Тук е момента да споделим нашите подозрения, че Диляна и Юлиан ще се окажат най-новата светска двойка. Макар че до този момент името на фаталната красавица Диляна Попова е обвързано не с един или двама мъже, позволете ни да се похвалим с добър нюх към тези неща. Та да повторим още веднъж. Диляна Попова и Юлиан Костов. Запомнихте ли, колеги? Обърнете внимание колко е мила Яна с младежа, който се присъедини към компанията. Това е синът на Мариан Вълев, облечен в брит стил и много симпатичен. Следващата звезда, която локализираме, е картицата Кирил Ефремов, който не пропусна възможността да пофлиртува с красивата Диляна. Но му е простено, само който не е виждал Диляна Попова, само той не разбира какво говори. Следващата фатална красавица, която е дошла да аплодира куката, е Теодора Духовникова. Жена, която е покорила със своята красота не един или двама мъже. Премиерата приключва, а с нея започва и по-веселата част на вечерта – купонът. Публиката напуска театъра и е време звездата на вечерта да получи своите персонални поздравления. Много прегръдки, целувки и то все от красиви жени. Явно поздравленията валят и по телефона.
Разбира се, всяка добре свършена работа трябва да бъде полята. Затова Мариан и неговите приятели се отправят към най-близкото заведение. Много обичам да гледам реалити формати, защото когато свършат, имат толкова много материал за моите папараци. И като казах материал, ето един, заради който някои водещи съм сигурна, че още от сега ми завиждат. Мира Радева е един от най-популярните социолози в държавата. Тя е жена, която няма скрупули относно мъжете. Дори събра смелост да се разведе след 22 годишен брак. След това изживя новата си любов Ивайло, който е с 12 години по-млад от нея. Именно с него тя заживя под един покрив в българско реалити, което днес приключва. Намираме се в Нови Хан, а това е задния вход на студиото, в което току-що бе избрана любимата звезда на България. Титла, с която се окичи шампионката ни по борба с Танка Златева. Шоуто е завършило и всички бързат да излязат навън и жадно да поемат глътка въздух и никотинов дим. Въздържаме се от коментар за количеството пушачи, но пък със задоволство отбелязваме, че всички спазват правилата и палят цигарите си на открито, въпреки ниските температури. Изглежда обаче студът не плаши режисьора Магърдич Халваджиян, който без връхна дреха устремено препуска към колата си. Сред множеството участници и зрители се откроява фигурата на Павел Чернев. За никого не е изненада, че бившият депутат си е намерил женска компания. Със съжаление, широкополата червена шапка на жената ни пречи да установим нейната самоличност. Ясно се вижда обаче, че дамата е млада, стройна и доста елегантна. А сега обърнете внимание на огромния букет рози, който се подава от входа на студиото и бавно се придвижва към Павел. Това всъщност е една от финалистките в реалити формата – Ваня Червенкова. Прави впечатление огромния антураж от приятели и почитатели на Желязната лейди, които буквално я следват по петите. Сред тях са трима стройни младежи, които жадно попиват всяка дума на Ваня. Дали пък още с излизането бизнесдамата не започва да раздава задачи и нареждания на своите подчинени? А ето я и Илияна Раева. Няма как да не похвалим стилистите, а и самата госпожа Раева, която изглежда феноменално в стилния си червен костюм и елегантна прическа. Тя е посрещната от своя шофьор, който я съпровожда до нейния автомобил. Веднага след това, двамата напускат пределите на село Нови Хан. Времето за раздумка на Павел Чернев също изтече и след като небрежно проверява съдържанието на ухото си, напуска обсега на нашата камера. И точно в този момент в поле зрението ни влизат социоложката Мира Радева и нейният интимен партньор Ивайло Станчев. Двамата се качват в немски автомобил, собственост на Мира. Изглежда дамата е доста уморена от телевизионната си изява, тъй като отстъпва шофьорското място на Иво, и двамата се отправят към магистрала Тракия в посока София, а ние, естествено, сме на една кола разстояние от тях. По пътя двойката решава да зареди автомобила и се отбива на първата крайпътна бензиностанция. Станчев излиза от колата. Вместо да изчака или да потърси помощ от служител на бензиностанцията, Иво решава сам да си сипе гориво. Взима пистолета от колонката за дизел. Искрено се надяваме, че автомобила на Мира е с дизелов двигател. Поставя пистолета и започва да чака. Пристига служителя на бензиностанцията, който се появи на време, за да върне дизеловия пистолет на мястото му. А Иво просто седи и гледа колонката в очакване. Би трябвало да си плати на касата. Вместо това обектът влиза в колата. Все още никакво движение. След малко всичко започва от начало, но този път с участието на служителя на бензиностанцията. Оказва се, че въпреки усилията и времето, Иво не е сипал и капка гориво в автомобила, затова се налага процедурата да се повтори от самото начало. Проверка на средствата в наличност очевидно не достигат, затова отново се връща в колата при Мира. Ето сега вече всичко е наред и може спокойно да влезе и да плати. Само горивото. Иво не купува нищо излишно. Налага се малко да изчака и започва нервно да се оглежда. Може би обектът е притеснен, че Мира е сама в колата. Най-накрая операцията по зареждането на автомобила завърши успешно. Шофьорът заема своето място и колата отново потегля, качвайки се на околовръстния път. Няма да пропуснем да отбележим, че половинката на Мира Радева кара внимателно
и с съобразена скорост. При разклона за Герман, малкият автомобил завива и влиза в селото. След няколко преки, двамата спират колата си пред семейния им дом. Иво паркира колата в двора. Къщата е тъмна, очевидно ще бъдат само двамата, което ни доказва, че слуховете за раздяла на тази двойка отново са преувеличени. Поради непрогледния мрак няма как да видим повече, затова оставяме обектите и напускаме района на село Герман. След рекламите в Поверително. Каква е Цветелина Янева в любовта? За какво и за кого плаче тя? Има ли моменти, в които плачеш? Доста често.